Здравейте! Днес ще ви покажем отново амортисьор и въздушна възглавница, каквито до сега не сме показвали, но имаме доста запитвания. Става въпрос за адаптивен амортисьор на въздушно окачване от Lexus EOS 460. Амортисьорът е същия, както на Lexus EOS 600 и както мнозина, които се сблъскали с тези проблеми, знаят, почти никъде не ги правят. Амортисьора е дело на KYB, както на почти всички Lexus, или може би на всички. Не съм проверял дали освен KYB и други фирми правят амортисьори за Lexus с въздушно окачване. Разликата тук при EOS спрямо RX моделите е, че амортисьор е монотюб. Той прилича много на тези, които са на Билштайн на Mercedes ADS-а. Тоест не прилича, но е монотюб. Монотюб амортисьорите са доста по-капризни, но пък при комфорт и при поведение са доста по-добри. Съответно, EOS серията на Lexus е премиум модела на Lexus. Тук имаме и парт номер. И заради това са сложили монотюб амортисьори, които са окей. Друго нещо, което е неприятно, типично за KYB, имаме изпускане на масло от амортисьорите. Те стават доста меки и разяждат гумата. Интересно е измислено регулирането на твърдостта. То е доста по-различно от познатото ни при европейските марки. А именно, тук, където е стержена на стъблото, при CTF на Audi, например, знаем, че влиза кабел, който кабел вътре управлява електронен соленоид, който съответно променя твърдостта. Тук, при EOS серията, имаме моторче. Ето тук имаме електромоторче, което върти все едно като клапанче през стъблото. Тоест, регулирането на твърдостта е механично през таблото, а електрическото управление е с електромоторче, което е най-отгоре върху амортисьора. Сега не съм проверял дали въртейки го така променя сечението на цялото бутало, само на байпасната арея. Не мога да ви кажа, това малко като го отворим ще го видим. И още нещо, което малко не ни харесва, е работния ъгъл на възглавницата. При Lexus има модели, при които възглавницата е в алуминиев кожух, това нещо, и вътре е гумата, и други, при които е цяла открита, гола открита. Много важно е при тези, които са с такъв кожух, вътре гумата да има достатъчно място, достатъчно обем, където да може отдолу на сгъването, не знам дали ще се види, на сгъването да не е прекалено плътно сгъната. След малко да го отворим ще ви покажа. Сега ще помоля колегата да резне гумата, която така или иначе е заминала от едно място, за да видим какво ще изтече отвътре. Когато говорих за работен ъгъл на прегъване на гумата, имах преди ето това, сега леко издръпахме. Всяка въздушна възглавница е прегънат тук, гумата, гумения балон. Той фактически прави така завойче. Това завойче, когато има достатъчно голям диаметър алуминиевата чашка, е голям завой. Ето това нещо прегъването. Когато обаче е с много малък диаметър и е един вид плътна гумата, въздушната възглавница, вътрешната и външната стена на гумата са много близо една до друга. И прегъването е много косо, което много бързо и много грубо може да повреди гумата. Това е, според мен, по някой път малко конструктивно недомислено. Сега колегата ще резне гумата, за да видим защо възглавницата е заминала. Между другото, забравих да спомена, че това е преден амортисьор от EOS. Задните на този модел са почти идентични. Ето
Какво имаме вътре? Тотално изпуснал амортисьор, заради което кой знае колко време е работило на масло вътре гумата, тя се разява и всичко става на салата. Продължаваме с ремонта на амортисьора, ремонта на възглавницата и така. Динамометричен тест преди ремонта. Ето му и парт номера. Забравих да спомена, че ремонт на такъв амортисьор изисква задължително ремонт на възглавницата. Понеже част от възглавницата, долната чашка, е заварена за амортисьора. Както при RX, така и при всички Lexus, за да ремонтираме амортисьора, е нужно да ремонтираме и модифицираме възглавницата. Този амортисьор е тоталка. Ама тоталка. Значи колата е може би 2 тона и половина, ако не е повече. И на ребаунд имаме 1 кг резистанс, 3, 4, максимум е 7, което прави. Буквално автомобил е вървял само на въздух, само на въздушната възглавница и амортисьора не е правил нищо. А и заради това автомобилът беше изключително люлеещ се по пътя, изключително неприятен за каране. Продължаваме, отваряме, ремонтираме и действаме. Тестваме амортисьора след ремонта. След като са сменили сепаратор, маслен семеринг, водачи, каквото се сетите. Амортисьора вече се държи добре и още при ниска скорост на ребаунт имаме 81 кг резистанс. Преди ремонта беше 6-7 максимум. Доста твърди амортисьори са. Разбира се, това, което в момента се прави е на възможно най-силно натоварване. И когато е толкова тежък един амортисьор, е нормално да е на натоварване. Един автомобил, когато е толкова тежък, извинявам се, 451 кг, почти колкото на МЛ. Те амортисьори, понеже са адаптивни и могат да променят твърдостта си, разбира се, по време на работа в повечето случаи са доста по-меки. Само когато се наложи, се твърдяват. И тъй, събираме с възглавницата, ще ви покажа след малко и възглавницата, какво решение има за нея и отива обратно на колата. Двата предни амортисьора. А ето и вече ремонтиран амортисьора с възглавницата върху него. И за кое говорихме преди малко? Те са като защитни, като прахоловители, като не знам как да го нареча, които използваме ние. Това нещо е с около сантиметър и половина в диаметър по-голямо, при което работният ъгъл на гумата, новата дънлопска гума, е още по-добре, леко подобрен, заради което нещата ще са още по-дълговечни. И тъй, слагаме ги на колата и действаме. И да довършим нещо относно регулирането на твърдостта. Ето го как е монтиран на колата и това е края на стъблото, стержена на амортисьора. А това нещо се захлупва върху него. Ето го. Това нещо е управлението на твърдостта или моторче. Тези моторчета, като се сложат върху стержена и въртат вътре клапанчето през него и ги правят по-твърди или по-меки. Много често на LS сериите това нещо, както е с капак, си седи капака, обаче моторчето е изпаднало. Даже изключително често намираме изпаднали такива моторчета. Амортисьор е направен така, че ако изпадне моторчето, автоматично амортисьора да влиза в най-твърдия си режим на работа. И въпреки, че, например, амортисьора ще е работещ, при откачено моторче, компютъра няма да хване, че е откачено, няма да запише никаква грешка, ще загубите много от комфорта си
амортисьора постоянно ще е в най-твърд режим на работа, пък в същото време той ще си работи. Нали, ще е здрав амортисьора, пък няма да вози комфортно. Затова добре е препоръчително собствениците на такива Lexus да хвърлят едно око дали това нещо не е изпаднало или е закачено и се върти както трябва.